Така, започнах отново. Банка ти почне снимаш. Голега. Аз започнах вече. Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Булкарбест и сега ще ви покажем, сега ще играем Втори епизод. епизод 3, Втори, бе. вторите, епизод 2, така, от Minecraft Survival, нали? Да. 500 Булкарбест. Да, с Дени 500 и Булкарбест и Еван, ти, И сега Букар беше умре. защо си мислиш така? Защото ще да пия. Първо ще доведа крипари в къщата ти. И ще се убия. Дойде ги моята къщата и си мъртъв тогава. Добре, значи трябва да умра. Защо ме обстрелвате с чудовища, бе? Умирам! Умирам! Скапа крипа, не ме подгони. Вещица! Опа, ето банката. Атака! И та баба Яга, че ме заби, бе. Това баба як те. Атака! С пържолите ще бия, бе. Знам, че си криш мече в ръката, брат. Невярно. Невярно. Не вярно. Нали искаш и 300 кола? Вече не. Аз сам си събрах. И аз имах цвет, нямаш да викаш. Дой стига. Чакай, няма да те нападам, какво правиш? Говено такова, ела така. Ела така е. Как смееш? Бъги са, бе, няма да те нападам, е. Как нямаш да ме напараш? Какво ме телепортираш? Да ми дадеш и темите. Откарай се от мен. Дай ми темите, Добре, че е Кристо. Гей, дай ми темите, бе. Ами, върни си ги. Да. Там ти е къща. Не. Абе, там ти е къща, бе, брат. По къща си ти. При къща си ти. Пред тия са, бе. Дай ми ги, бе. Абе, пред къща си, бе, без базик. Ако Авон ме си биеш, няма къща, май, бе. там кето. Аз Там нямам кето го къща. убих. Там кето убих се, бе. Говено шибано. Ако не са изчезнали. Като са изчезнали, ще те убия и ще Само взема през твоите. Като мина деня, тогава изчезват айтемите, сега реално изчезват. Тапана. Ко? Къде? Да, бе. Къде те убих? Тук бъде всяката версия тая. О, ти снимах с много фапаса. Не, те убих там. Бихте близо на Кристи до къща. Кристи, ти ги пили си някакви ти ми? Не. Значи са изчезнали. Само през ден изчезват, бе. Как така ти изчезват? Тук ми е гробището. Тук ще умра, защото съм само на едно сърце. Не, бе, говедо! Ако ма цели си бот. Не! Ама аз няма да те оцеля, ще те ударя. Къде са ми тимите? Дай ми ги! Ето ти ги, де. Просто пред мене са, гледам ти ги. Къде са? А другите? Други нямаше. Къде са другите? Няма други. Как че няма други, бе? Бе, бягай се, човек. Абе, къде са ми дървото? Глупостите, къде са ми? Искаш да видиш къде са ти. Ей сега, ако ги намеря от честа ти, Не, там са! ще ти ги взима. Разкарай се от моята къща! Разкарай се! Умри! Мога ви как се казва се само. Карай се, бе, говедо! Ще размазя! На екипа, бе! Влезни, това е ада! Това е ада! Разкарай се! Коя е тая къщичка, бе? Удари ме, де. Къде стигна, бе? Ето, видя ли? Аз ти казвам. Разкарай се, защо ги гърби тимите? Бе, бягай се, бе. Не съм ти ги... Ще убия се. Те пасе, тук са ти. Не са си. Какво? Защо мен ме пасе? Аз след тимите пак ще изчезнат. Пука ми. Ама как?
си прост. Значи отиха идемите, нали знаеш, шиваняк такъв. Е, Защо ме телепортира всеки път там? Нещо ви чуем, защо само аз развивам, па вие двамата И защо? И защо цялата гора е запалена? Красиво! Лавата запали всичко! Това, ако аз съм си къщата. Чекай, аз отивам да преседам топ геймърс и да видя дали ще ми гърби нещата често, чак тогава ще. Защото ако ми гърби ще го бамна. Пазикам са, бе. То ми е Blue Cover Best. Взели си ги, бе. Бързо ходи га си пожара! Blue Cover Best! Ей там! Затова ти тях плоги идеи. Ама, затова сървъра не е бъкит. Защо ме биваш, бе, брат? Говеда такова, аз трябва да ходя да гаса пожара, той ме убива такова. Досаден с Не неща. ли бъкет, аз мислих, че бъкет пред цялото време. Тръждиш ме! Разкара се само. Няма повече! Видях, че ме удариш. Тъпа си, тъпът хубаво, тъпа мълчи. Аре, бързо, изчезват икимите. Бързо! Че ги гърба. Идвай да гасиш пожара. Всичко се запалило! Всичко се запалило! Вие сте виновни, не аз, така че... Лавата е виновна, Криси. А пък ти създаде лавата, така че ти си виновен. Аз се създал лавата ли го? Пука ми. Ти си я създал, Дени. Нека. Не! Идеми! Защо? Защо? Толкова късно написа геймът. Защо? Банка, ти си виновен за всичко. Добре, аз вече няма да обръщам внимание на Денито и почвам да се развивам. Че ти да сам внимание не си ми обръщал. Много си Аз не ви обръщам честен, внимание банка. до са. Си добро дете. Браво на тебе. Дете такова. Сякаш ви обръщам внимание до са. Дадето. Да. Ти глупости, красоти. Схода къщата! Да пара, Ева, да ба, мале! Къде ме къща, бе? О, хора! О, хора! Тук... Някой иска ли вълна? Тук ще биковци. Аз искам една. О, ти колко имаш? 2. Ела. Аз имам още 5 вълна. Дай ми, Тоест не, 7. Имам 7 вълна. дай ми още, дай ми ти. Добре. И на ванката ще дам едно. Дай по-тис после до мен. Омага. Още съм на геймото, когато паднах лавата. Дръж. Вау! Какво това, бе, Криси? Тук е много уютно. Има това ви къщата. Аз си уютното, човек. И па аз се разбивам докато вие си казвате. Ака. Хвърлям вълна долу. И аз ще ми сложи легло и сега малко правя нож, за да може да спим, като умираме си ходим в хома. Легло така си остава. Може би е тук някъде на някой стеснително място. Така, вече всички са спокойни. Тук се оставя, тук това често е така. Сказа го. Целият квартал вече се намираме, каза го. Да, почта на тук. Целият квартал. What the fuck?
ще снимаме до 40 спирал пак. Добре. Така хора всички си легат по леглата, направо съм нощ, нарочно. Аз няма да легна сега. Ами айде легаш, защото аз вече легнах, за да стане ден. Добре, че легна. Така вече няма да ползваме командата TimeSet. И аз съм легнал. Ванка, Не искам, човек, чакай. айде бе! Някои хора имат работа ден. Лигни за малко да стане ден. Чакай, бе, чакай, Айде имам. бързо прави легло, няма да чакаме вече. Будата му. За какво трябваше да падна в лавата ми, чудо? Защо? Готово. Аз знам, че Ванка там бутна. Ванка! Абе, така не сме сетнали хом, бе, говедо тъпо. Нищо да се легне другата. Абе, няма, бе, брат. Щом леглото ти там, Нема, брат. Трябва да заспим на него една нощ. няма значение. Абе, буте! Прави си легло и легай. Аре, че без това ме драни, защото леглото ми е прецакано. Къщата ми е обзаведена. Просто къщата. Виж моето. И пак ли си запалил гората, бе? Абе, подявайте, ако остава след гора, бе. Махнете тази лава вече. Закрийте в нещо отгоре скала строни такива. Чакай, аз отивам да гаса огъна. Подявайте, всичко ще изгори. Те гледам ванката ще опра там нещо тук. Подявайте! Не! Подявайте! Геймот! Не! Мага пак лева. Гори! Бързо отивам да гаса, човек, отивам да гаса. Господи, господи. Давайте, по-бързо! Ама именно ке гори на дървото и ако трябва да скочи да го изгаса. Тук що това писах да направя, обаче не стана. Абе, мамка ти да я. Подявайте! И тази слава ще да бука, брат. Майко. Криси, страх ме, брат. Вече ма плаща страх, писна ми. Мен не. Крис? Я тук ще строим къщата. Има това. Шутка, че тази слава, бе, брат. Че гъса на гейма, подявайте. И чак и полето ще се запали сигурно. Там го ведаш шивано нещо. Много мраза, бе, брат. За той трябва да се ненавиждат. Той трябва да махнат шипаната лава. Трябва да направят само в мините, подявайте. Вете направили на обществени неща, като на това. Обществени. Такива обществени неща. Аз не обичам да има лава. Така. Как се нацепва това, бе, човек? Къщата само един епизод я правя, човек. И пак няма да мога да я направя. Сега ще направя само краката и тогава ще основите имам предвид, тогава ще спра крипа. За какво че го спираш тук рано? Ще направя трети епизод, бе. Абе, човек, знаеш колко място ми взел сега двата? Сигурно към 50 гигабайта. Да ни казваме повече. Ами той на Кристо му взима, обаче той Кристо виж как снима. Стабилно. Че тази вече стига много повече в посок стават. О, брат, хубаво, че на близки мога топора и за син цвят, мисля си правя сини стъкла. Значи, нали синето беше мастилото, Крис? Не, това е черното. Омага, синето какво е? Някакво друго цвет. Такова синьо цвет ли? Че тук на близко има някакви сини цвят. Да, това е. Те дават ли синя боя? Да. Сега ще ги щупа. Точно ми казете, ако някой иска сини стъкла, защото аз си правя панели. Защото иначе
Толкова няма толкова много сини цветя, за съжаление. До тия ви дах. Така. Ауф. Тъпак. Къща. Това там ванката, ти с колко FPS снимаш като... С колко FPS имаш като снимаш? Различно. Не... Просто колко ти е най-много. Не мога да ти кажа честно. Това е различно, човек. Аз не мога да натигна повече от 40 нагоре. Само 40, някакво такива. Защото компютъра ми е много силен така. Не става. Ти нов компютър ли имаш? Не. Той нито отдавна си от една година вече го имам. Повече какво си, една година даже половина. Кой знам, не е повече. Не, още няма половинка. Ами че то моя е горе-долу на една година, Крис. Горе-долу. Моя е на един месец. Не е на един месец. От при мене говоря. Да. Оф, тъска ще отнеме много време, човек. Трябва да я направя по-бързичко. Ето. Тъй, че си тъсай къщата. Айде си наблизо. Така. Така. Тук. Ето тук може да сложите че също. Печката. До лекото. Добре. Такова дърво. Хора, знаете ли, че близко до нас има бал на Даркwood, от това там черното дърво, нали знаете? Там също яко да ме къде. Не, мен там изобщо не ми хареса. Там става дърветата, но дърветата много гадно направено така. Дървото. Демек много гаден цвят. Аре, стига бе, човек. Не, просто не естетика. И прави впечатление. Обичам по-светлите места. Ето така тук направя. Аз... Подяволита. Часта си оставите ми те в честа. Защото подяволита пак са се запалили дърветата в лавата. Защо? Ами дори нещо върху лавата бе, човек. Добре. Кабасто. Ой, някой ако иска черно дърво, само да каже да знаете, че имам доста. Така става къщата. Тоест на мен покрива ми е готов, обаче тук що разбрах, че
Всичко е зле станало. Хотява ли там? От лавата. Въй! Пак ли? Точно над лавата, сега пак трябва да скачам в лавата. Потяга ли та? Потяга ли та? Потяга ли та? Тъй готово. Ето дърво вече изгоряло. Аз отивам в къща. Някой, ако иска черно дърво, ще телепортира, че аз доста черно дърво ти направих покрив. Ми дай малко такова. Ами, че дойде мен до хома, че ми е в честа. Аз бях. Ами ела помни да запушим по-лот. Ами нямам неща в мен, аз нали... Ела тук ти дам един стак калство. Не да не избери. Ти колко капа стоя нямаш, аз имам около 2 стака. Само точно. Аз имах 8 стака. Имам Уау. 3 стака у мен и дойте малко съди там. Защото нямах честен си да ги оставям от печката. Ела ще кажа, ето да. Моята къща на 2 етажа съм си направил покрив. Покриваме от черно дърво, защото черното дърво е в най-ново. От аз там цепих. Готово. Кърси, готова е лавата. Ами ако не искаш да падаш, ще направим така. Да сложим един точ да си има. Ето виждам тя къщата. Готина ли стана? Това става. Като на Уичи сякаш. Толкова. Обаче панелите са ми в честа. Трябва да сини панели. И това с сини китки няма, обаче трябва да сини панели. Не, панели не ми трябват. Ама ти колко имаш сини панели? Около 60 някой там. 63 от един служител. Презента извезва малко. Да си за къщата. Ами, ако може да ми дадеш малко, защото аз нямам принцип. Чакай. Нали имаш 61 честолици? Тук ти ли ги щупи, аз тук имах една стълба нагоре за покрива да се качва. Не, нямам. Тук капа стълба. Нямам столи. Къде отиде? Те вземем 32 дара пулт. Давай и още малко панели, защото няма да стигнат. Още 5-6 такива. Един съвет. Да. Ето. Много Ей, имаш ли още? Трябва да имаш И 3. още... Да, ще. Аз имам много колко. Стаки 40. Добре. Топ. Ето. Помага! Топ, черно дърво си взе. Ама Кристи, цялото ми ли черно дърво ми взе? Не Вземах Кристи. 32. Окей. Ако трябва пак ще си намеря. Знам къде не изисква. Ето топ геймърс, каква ти е къщата, бе? Нещо като пирамида ли? Да. Така спирам този епизод.